И здравейте хора и добре дошли в едно ново видео. Но днес ще играем в FIFA Mobile 24. Новата. Тя точно преди малко излезна. И сега ще играеме. Сега влизам в нея за първи път. И да видим как ще е играта. Дана е доста интересна. И да. Ще влезнем. И ето влезнахме вече в FIFA 24. Леле. Много готино е. Сега тук веднага започваме с тренировки. Добре. И така. Целта ми е за днешното видео отбора ми да стане, нали, айде да кажем 80 овералта. Поне. От 80 до 100. Сега. Тие тук са лесни. Да видим колко далеч ще може да вкараме. И сега прави танца. Да. Сега първото го минахме. Минаваме към второто. Така. Отиваме. Тичаме. Така, добре. Сега трябва да се състезаваме с този. Добре. И сега. Добре. За малко чак да пропусна. И ето. Минахме първите две тренировки. Сега би трябвало да имаме подарък някакъв. Да. Добре. 200 джема. Така. Тук сега нека подарък. Нека съм. Да, нека друг играч. Сега отиваме в отбора, който е 63 овералта. Добре. И сега какво трябва да правим? Така. Вече ни е 64. И нещо направихме. Така. От тук. Има още една тренировка. И да. Ето и започнахме и тренировката. Сега трябва да паснем. Добре. Свършихме с тази лесна тренировка. Те всички тренировки са лесни. Или мачовете са лесни, но са по-дълги. И това е проблема. Още 200 джема. Сега тук. Какво имаме? И тренировка. Сега трябва да се блъскаме в него. Нещо направих. Добре. Взехме всичко.
Сега още една тренировка и след това един матч или вече матч трябва да започнем. Сигурно. Така. Подарък. Добре. Съто и сега отивам тук отново. Съта. Да, добре. И сега това беше само, което трябва да направим. Сега отиваме тук на Final Match. 85 оверал сме. Дано така ни и отбора. Айде, това ще ни е целтата. 85 оверал. Това ни е целтата за днес. Да сме повече от 85. Добре. И започваме и матч. Би трябвало да е много лесен. Даже ги водим 1-0. Така, с Халанд. И вкарахме. Още в 67-та минута вкарахме. Нещо тичаме много бавни всички тук. Така, паскаме на Халанд. Така. И пак вкарваме с Халанда. И аз го искам този Халанд 91. Но това видео ще се опитам ми се падне. Има как, май. Не съм сигурен. Но дали ще ни дадат в шопа. И ако там има Халанд, и ако ни се падне, значи има много късмет. 4-0 вече. Халанд получи зелен картон. И той направи едно голямо нищо. Така, на Ке паскаме. На Халанд. И Халанд ще вкара отново. Не. Извинявам се, Халанд нищо не направи. Така. Айде сега. Пак има нещо. Добре, спечелихме. И сега ще видим какво ще ни дадат. И да. Сега така. И тук отваряме. Сега ще видим какво ще ни спадне. Голкипър. 100. Добре. Така. Още 200 джема. И сега на тук. Ето. Искам да сме Барселона. Така. Така. Добре. Има стор. Така, добре. Фри.
Още ли 200 джема, да. Вече има 800. И да, сега тук гледам с 1020, 250. Вече има 2050. Така, тук на плей. Добре. Така. Подаръци имаме. Добре. Леле. Аз имам 2 съта. И то 108. Какво е сега това? Имаме клуба. Сега този ще го сменим с този. Не с този. С този. След това тук ще го сменим с този. Правилния. И този тук да кажем, че ще го сложим с този тук. Сега вече сме 68 овералта. Тук на сама има ли някакъв по-добър? Сега ще видим. Аз не виждам да им по-добър. За съжаление. Но на къба имам ли някой? Видях някакъв по-добър къба. Преди. Ето. Един по-добър къба. Така. И тук има още някой, който може би ще сложим. Тук сега е този тук. Защото е там 2 овералта повече. Така. Вратара, нека го сменим. 1,68 м. Добре. Тук кам. Има ли някакъв друг кам? За сега няма. Добре. Locker room. Тук айде ще си избереме. Е тази тук. Ми харесва. След това тук. Не тази тук. Е тази хубаво. След това тук. Всичко си е добре. Сега там не мога точно да занимавам. Тук сега сме зелени. Добре. И тук обувки сини и бяли. Ако има зелени, ще е много хубаво да съм целия зелен. Сега маркет отворен. Гледай колко много неща. Ми дават на Star Pass нещо. Сега тук дай да видим на миналото. Нека идем на миналото. Не на това. Значи, когато стигнем 12 левел, може да вземе един от тези тук. Значи, не искам Халан, не искам тия, които са най-отгоре. Не искам, нали, може CM, Белингам, КБ може и ЛМ може. Челса. Те ще ми трябват най-много в отбора. Сега така. За 50 ще купим тези зелените. Няма как. Ще я купим.
Сега, сега ще видим колко има. 2000. Охо, има доста. Сега ще видим, ако отворим, какво ще ни се падне. Така. Не. Добре, съта. Не ни трябва съта. Волер. Добре. Тук имаш Халанд. Мой Халанд да беше ми спаднал, пак нямаше да ми трябва много. Но, вече, мисля, че ще взема една такава тук. Само една единствена. Да видя какво ще ми се падне. Левбек. Добре. Нещо за джемове. Да видим. Има подарък. Сега ще видим. Кой ще ни се падне. И някакъв, който не ни трябва. Life Events. Items. Не знам тук какво трябва. За сега нищо няма да си купувам още. Тук нещо. Не, аз нямам. И нищо не може да купиме. Тук отиваме. И сега има 10 points. Тук има нещо. 3 tickets. Добре. Сега отиваме в клуб. Така. Тук най-отпред ще сложим волер. Но на кам снап ще сложим Раул. И така вече сме 69. След това СМ има ли някой, който да мога да сменя? Нямам. Сега тук в лев бек има някакъв по-добър от този. Ето го. Така. Голкипър, добре. Сайо е 70 овъраут. Така. И по двата начина става. Не знам кой е по-добре. Мисля, че така е по-добре. Не съм сигурен. Но тук сега КБ. Аз ги смени вече. Ръба имам ли някой? Сега ще видим. Ръба им 63, ма той или 62, те няма да ни трябват. И сега мисля да апгрейднем Раул тренинг. И просто всичките, които ми играм на такото. Добре, апгрейдахме го. Дали ще можем още? Не можем. Тук ще апгрейднем и този. Добре. Този ще го апгрейднем с всички тези. Още един не ни остига. Така.
Тук марки точно не можем. Тук има доста неща. Тук нека идем. 73 оверал сме вече. Тук кит. Не, черното е по-хубаво. Логото. Това е добре. Топка. Не, това е по-хубаво. За мен. Не знам. И обувки слагаме зелените, разбира се. И сега нещо. Да. И тук има нещо. Мисля, че е това. Тук взимаме. Какво друго имаме? И така, тук взимаме последни неща. Старпас. Мисля, че ще е това. Да. Ако ви е харесало това видео, абонирайте за канала ми и щупете лайк бутона. Чао от мен!